около 10 години, ако не и повече опит като Teaching Assistant в Софийския университет. Опитвам се да поддържам връзка както с Enterprise клиенти, с които много често ми се налага да работя, по същия начин да поддържам връзка и с по-младото поколение, хора на около 20-25 години. Повярвайте ми, има страшно много от тях какво да се учи. Ако има тук в залата хора в този диапазон, моля ви, вдигнете ръка. Супер, вие сте бъдещето. Следващото нещо, да минем накратко през аджендата за какво ще си говорим. Първо трябва да спомнем какво е Enterprise клиент. Няма как, след като ще си говорим за такива институции, няма как да не си поговорим какво всъщност представляват. След това ще си поговорим по какъв начин можем да им предлагаме решения. След това пак ще си поговорим, защото различните клиенти изискват различни решения и не винаги ние сме тези, които ще успеят да им предложат най-доброто решение. Но можем да опитаме. Супер, започнали сме проекта, ще видим какво ще стане там и накрая, след като сме влизнали проекта, ще разгледаме какво сме успели да научим. Основно нещо е да разберем какво представляват Enterprise клиентите. В общия случай няма абсолютно никаква конкретна дефиниция. Има обаче 4 основни точки, за които трябва да си поговорим. Първото нещо е, че такива клиенти, т.е. такива Enterprise фирми или наши клиенти, са хора, които са успели да се докажат на пазара за определен период от време. Т.е. ако е бил някакъв стартъп или по една или друга причина той не е бил успешен, което за жал се случва, Enterprise клиентите са минали този период от време. Второто нещо е, че тези компании предлагат определен вид решения. Няма значение дали това е решение за IT сектора, дали е решение за различни други компании, като консултантски или някакви други. Въпросът е, че предлагат решения, с които те могат да се представят. Третото, което също е важно. Тези компании имат собствени хора, които работят за тях. Може да са 50, може да са 100. Имал съм клиенти с над 1000 души служители. И тук е важно да се уточни, че тези компании най-вероятно имат и собствен IT департамент. Т.е. хора, които вътрешно са им движили до сега нещата, което е супер. И най-важното нещо, всъщност заради което се стига до тази презентация, е, че такъв тип Enterprise клиенти са успели да постигнат най-важното нещо. Именно, че хората им се доверяват и използват техните услуги. Повярвайте ми, изключително лесно е една компания със само допускане на една грешка да получи резултат, така че да спре голяма част от нейните клиенти да им вярват. Важно е точно това, да се следват клиентите и да се изпълняват техните изисквания или желания доколкото е възможно. Поговорихме с какво представляват Enterprise клиенти, по никакъв начин не сме дефинирали обаче в каква насока те работят. Въпросът е от тук нататък как ще успеем да им провайднем решение, след като всеки един от тях е уникален. Тук, честно казано, няма абсолютно нито един верен отговор. Всичко е опит, проба, грешка. Благодарен съм на студентите, на които преподавам упражнения, защото от тях получавам изключително често обратна връзка, кое им се е сторило окей, кое не им се е сторило окей. И другото важно нещо, кои са нещата, които тя ги интересуват, кои са нещата, които тя ги вълнуват, а голяма част от тях по един или друг начин са клиенти и на хората, с които работим. Окей, независимо от това, можем да направим няколко неща. Да направим една перфектна табличка, т.е. перфектна диаграма, в която казваме, че се опитваме да разберем за какво идват нашите клиенти.
Клиентите, с които се опитвам да работя, са такива, които са Enterprise, както споменахме. Те са на пазара повече от 5, 10, 15. Имал съм клиенти с повече от 20 години. Т.е. техните solution са започнали още в края на миналото хилядолетие, което е супер. Все още има много такива проекти. И какво следва от тук нататък? Те използват най-често монолитни решения, които вършат перфектна работа. Но след 2020 година масово клиентите се опитват да наложат нов начин на работа. COVID-пандемията изключително много помогна за това нещо, да накара изключително много фирми да помислят по по-различен начин и да слушат повече техните клиенти. Това е важна част. Работейки с такива клиенти, първото нещо, което трябва да разберем е всъщност те какво искат да постигнат. За какво искат да постигнат това нещо? Каква е тяхната крайна цел? Това е един от въпросите, на които трудно се отговаря. Очакваме отговор от клиентите, дали се получава или не, вече е друг въпрос. След като поне аз получавам отговор, се започва с другия. Какви са изискванията? Какви са рекламентите? Как точно искаме да го постигнем това нещо? Малко или повече техническа част, която очакваме да дойде от IT департмента на нашия клиент. Супер! Надяваме се това нещо да се получи. Отнема време, но правим опит. Следващото изключително важно е. Как бихме успели да задоволим нуждите на клиентите на този наш клиент? Дали са крайни потребители, дали е за вътрешно ползване, това остава малко въпрос на допълнителна дискусия. Но трябва това също да се уточни. И най-важното нещо – как да интегрираме това решение. По-рано споменах, че работа с такива Enterprise клиенти най-често изискват работа с някакъв вид монолит, някакъв вид black box, където никой не знае точно какво става, или ако знае какво става, не е в състояние да се имплементира това, което те искат като функционалности. Или по-важното нещо, дори да е възможно, то ще отнеме повече време и съответно няма да бъде толкова приложимо. Затова се стига и до хора, които има опит в тази сфера. Добре? Супер. Уточнили сме тези неща. Прекрасно. От тук нататък въпросът е да помислим ние как можем да предложим решение. Няма как трябва да се енгейджнат дев хората. Кои от вас бях казали, че са около 20-25 години тук? Супер! Както по-рано казах, вие сте бъдещето. Колкото и да имам опит, колкото и да знам всички стабилни технологии, след като сме взели изискванията, е редно да седнем да обсъдим с повечето хора какво реално се случва. Какво може да се предложи като крайно решение. Тук съм изключително благодарен, това го виждаме в университета от студенти. Всяко едно нещо, което дойде от вас като концепция, е изключително важно. Защото вие сте точно тези, които знаете кой е текущия тренд. Не говорим за най-добро решение, говорим за това какво вие можете да предложите. Естествено, всеки един човек е редно да предлага решение, да сядаме и да обсъждаме кое е най-приложимо. Но последните технологии, за жалост, няма как само един човек да ги знае. А и същевременно въпросът е, искаме ли най-новите технологии за такъв тип клиент. Можем след малко да споговорим за това нещо. Окей, супер. Започваме да правим proof of concept. Работим една седмица, работим 2 седмици, работим 1 месец. Не търсим крайно решение. Търсим решение, което можем да предложим на клиента и ще бъде накрая имплементирано. Прекрасно. Стигаме до следващата интересна част. Това трябва да се дискутира с клиента. Масово вече клиентите не искат да виждат документация с това колко прекрасен код бихме реализирали. Масово клиентите, Enterprise клиентите искат да видят конкретен код или конкретен proof of concept. Talk is cheap, show me the code или no store words.
Супер. Правим презентация, т.е. не правим презентация, правим демо и от тук нататък вече започва интересната част. Сигурни ли сме, че това, което сме чули на базата на предишните слайдове, е напълно достатъчно за нашите клиенти? Не знаем. Няма как и да сме сигурни. Това е решение, което трябва нашия клиент да каже дали е окей с това, което се показва или не. Изключително често се започва с това, ама не може ли по друг начин, ако говорим за фронтенд solution, не може ли да се използва друг вид библиотека, защото тази примерно не ни харесва, ние не сме я поровнали, не може ли по друг начин, не може нещо да се промени. Супер. Учваме на стъпка 5 тогава. Повтаряме този процес още няколко пъти и в някой прекрасен момент, ако клиента каже, че това, което ние му предоставяме е окей, учваме на стъпка 4. Стъпка 4 казва, че ние вече започваме работа по този проект. And that's all. Успяваме да приключим с Proof of Concept. Клиент потвърждава, че е това, което иска да работим като проект. Тук очаквам аплодисменти, между другото. Почнали сме проекта вече. Аплодисменти. Супер. Супер. Yes. Спечелихме проекта. Това е най-важното. Оттам нататък какво става, никой не знае. Почваме проекта. Сега очаквам аплаузи от хората, на които това не се е случвало. Някой? Добре, на хората, на които им се е случвало това нещо за вдигане на ръка. Добре, очаквах повече ръце, между другото. Това е нещо, за което, между другото, трябва да сме подготвени във всеки един момент. Това са неща, които се случват. Това е най-нормалното нещо. Говорили сме с клиента, обсъждали сме някакви неща, той ни е казал, аз ти обещавам това нещо, ние сме му обещали нещо, подплатили сме го с пока и какво от това? Започваме работа по проекта и виждаме, че нещата не се случват както трябва. Дайте да си поговорим каква е причината да не се случват нещата. Колко от вас са чели Катедралата и базарът? Някой? Като съвет, прочетете, това е едно прекрасно есе, което изключително добре показва с какви проблеми са се сблъсквали още през 90-те години. И изключително хубаво напомня за някои основни семантики. Първата основна семантика е по-хубаво да имаме добри структури от данни и лош код, отколкото добър код и лоши структури от данни. Или лоша имплементация на пазването на данните, база от данни, както искате го кажете. В един от проектите, които работих преди няколко години, изключително разбрани хора бяха. Започваме проект, като основната концепция беше следната. Ние имаме един монолит, обаче не можем да разширяваме фронтенда. Договорихме се ние да им имплементираме фронтенд частта на различна платформа. Няма значение дали е било React, дали е било с Bootstrap и jQuery. Просто те ни казват, искам от вас да реализирате код, т.е. да реализирате storefront сайт, който работи бързо. Ние ги питаме, добре, окей, ние ще ви го реализираме. Вие можете ли по някакъв начин да ни гарантирате, че endpoint-ите, за които ще ни трябва да ви колваме, ги имате вече имплементирани? Говорим с клиента, говорим с IT отдела и те ни казват, все още ги нямаме. Обаче работим по това нещо. Аз не работя сам с екипа, работя и с други хора. И тези други хора очаквам от тях да бъдат реализирани тези неща. Да започваме реализация и след около 2-3 седмици поглеждам Dev екипа какво прави. Dev екипа на този проект, в който бях тогава, за 3 седмици бяха имплементирали 40 REST API-а за
6 страници. Страници, които не се кешират, средно се пада по около 3-4 API кола на една страница. Говорим се с клиента. Какво се случва? Това не беше първоначалната договорка. И те ни казват, да, това не беше. Клиента напълно разбира какво става. Продуктът все пак е негов. Обаче ни казват, ние към този момент не можем да ви провайдем REST API-те, които си бяхме говорили първоначално. И това е напълно окей. Ние трябва да сме подготвени за такова нещо, но първоначалната договорка, която имахме, ние да имплементираме малко по-бърз фронтенд сайт, за жалост няма как да се случи по този начин. Естествено, ние го оптимизираме. Ние предоставяме възможност за работа с нови функционалности. Предлагаме, ако искат нови фичъри от нас, да могат да го екстендват. Ако искат с нас, ако искат те сами да опитат. Но им предоставяме една от тези възможности. Едно от интересните неща,